200 metres to go. Jonathan Milan. Jonathan Milan goes to the finish. Groenewegen is there. Paul Magne Jonathan Milan не успя да удържи. Groenewegen успя да го задмине в последните метри. Изключително състезание. Само 500 метра преди края групата на тримата бегалци беше хваната от основната група, за да видим who takes this finish. It's so close. Paul Magne wins the stage. Paul Magne ahead of Jonathan Milan, ahead of Dylan Groenewegen. Paul Magne wins a second stage of this Giro d'Italia. Paul Magne не само, че успя да носи цинхвамената фланелка в първите си два етапа, което го прави с французи от много дълго време насам за първи път на българска територия. Той спечели втора етапна победа в рамките на 3 дни. Джонатан Милан остана втория, Groenewegen трети. Това ни показва фотофиниша на финала. Разликите са изключително малки, невероятно драматично. Ние предрекохме този летящ финал за цялата група тук.